на първи рунд, останете с нас и във втори. А сега вижте перспективното становище на културовед Гъмов. Ало, ало, да, аз съм. Пуснете ми факс сигнал. Не бе, не, няма да пращам. Харесва ми да го слушам. Напомни ми за Метрополис. Пиу, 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 пиу. И после да ме боли главата. Вие кога довтацахте, бе, моите хора? Питайте, айде, че имам важен телефонен разговор. Има ли перспективи за младите хора в България? Разбира се, че има. Разбира се, че има. Как да няма? То е пълно с обяви за работа. Нищо, че звучат дако. Важното е, че ги има. Чуйте! Чуйте този незнаен глас. Ало, дай пак. Фирма търси да назначи висшист до 23 с минимум 9 години стаж, 5 езика, комуникативен, с умения за работа в колектив, правоспособен, с C+E категория, отслужил раждал. Ако си млад човек и не можеш да си намериш работа по обява, пробвай с връзки. Може и без връзки, може и без обява, обаче тогава трябва да си инициативен. Например, може да се опиташ да спечелиш някоя стипендия. Само дето държавата не отпуска пари за здрави хора. Трябва да си някой недъгав, чалнат или сирак и тогава да ти обърнат някакво внимание. И тогава медиите се втурват, за да събират благотворителност за тебе. Така че, ако си млад човек и не мога да си намериш работа по друг начин, трябва да се впишеш в профила за благотворителност. Питате как? Много лесно. Застрелваш родителите си. Ставаш сирак. Преписваш апартамента на кучето, напускаш апартамента, даш го под наем, ти отиваш да живееш в дом за социално слаби. Там, естествено и логично, пускаш лига, отпускаш така хубаво рамото, пускаш гадна лига, нали, за повече драматизъм. Брадясваш, космясваш, режеш крак, вадиш бъбреци, далак, каквото има там, ректум, всичко, ставаш инвалид, прекрасно. И парите от телевизионни предавания потичат към теб. Ето, Краси Абрамов, прекрасен музикален инвалид. Иска цялото правителство да стои зад него. То не е трудно той да поеме 240 души зад себе си. Деца вика, това е толкова по-лесно, отколкото да успееш с учене. Струва ли един отрязан крак повече от 5 години пропилени в университет? Струва, разбира се. Само да има кой да ти го купи. Млади хора, човек не трябва да се спира пред нищо. Да, човек сам трябва да си преследва перспективата, дето се вика. Момент, ще извинявате, сигурно е важно. По работа е. Аз все пак работя. Не съм безделник като вас. Извинявайте. Ало, какво? Детето е 201 в списъка за ясла? Ами добре, ако е сирак, ще стане ли първа резерва? Ще стане. Ами тогава ще взема да се гръмна. Няма проблем, разбира се. Ще се гръмна, бе, как? Ма тогава не ме чакай за вечеря. Чакай. Що не вземеш ти да се гръмнеш? Няма кой да сготви. Да, и ти си права. Хубаво. Добре, чакай. Ами, поне крак само, ако отрежа за инвалид, пак няма ли да... Тогава крак ще отрежа. По-добре, разбира се. Как бе? Къде е да се гръмна, къде? И двата ще ги отрежа, да. Само да е в по-хубавата група. Разбира се. Чакай ме. Да ме поемеш отдолу, че ще съм без два. Поне минимум един крак. Няма никакви проблеми. Разбира се. Целувки. Хайде. Даже главата ще си отрежа.